Окей, хора, ето тук имаме още един бич бар. Сега и снимаме напред. Вижте, тук има много яки мрежички. Ама ние вече показахме първия, така че ни... Окей. Какво толкова че не съм показала така? Има една арт-инсталация с котка. Къде е котката? О, хора, котка! Котка, хора, котка! Мацурана! Бебе, какво правиш ти? А? Кюфтанче? Как си? Как си? Как си? Как си? Как си, Сходорянки? О, красавица! Ой, красавица! Ой, красавица! Само дето сега нямаме време да те галим. Трябва да тръгваме. Оле, вижте как вече къде стигна. Чакай да го чичам. Опа, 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 опа. С зона от папайоли. Много е кют. Вижте колко е бомба. Така. Ето я кака. Ето я. Така, тук имаме някакво място за сладоледчета. Много яко. Плажа. Всичко. Общо взето, най-вероятно няма да има нормален човек, който да стигне до тази част на видео, защото най-вероятно ще бъде доста скучно. Аз самата най-вероятно... Да. Аз най-вероятно самата, когато си гледам видеото и да го разготвям, няма да успея да додържа това. Но... най-вероятно. Ама, нищо по-друго. Ето още един бич бар. Тук има някакви интересни атракции. Е това, което аз много обичам да се возя на такива. Знам, че са бебешки, само дето просто е много яко, без да си го пуснал или даже да си пуснал паричка, като почне да те върти, ти почваш да с краката, да си клатушкаш едно хубаво е така, троле, и след това почваш да се завърташ около себе си, едновременно той това да те върти. И става много екстремно, много яко. Вижте, има един батут. На Ваяна и това как се каже? Да. Има още един надуваем замък. Да. Има и място за играчки, къде се печелят. Има място за кафе, които... Вижте ги. Яко. Наистина яко. Има бар, който се казва Какво е това, бе? Боху бар. Чакайте да си махнем от музиката, че не се чува глас. То това е важното. Ето го. Боху бар. Тя звъни на баба. Не мога да снимам. Айде ти извъдни. Бе, хора, за секунда ще спрем влога. Сега да го гледате околността, за да може да не пропускате кой знае какво. Защото ще трябва да звънна на баба. И затова ще го спра за малко, така че чао за сега.